Връщане в Алфея. Добре дошли на всички. Добре дошли в колежа за фея Алфея и новата учебна година. Виждам много нови лица, но също така и познати. Тази година искам да се запознаете с една нова фея. Радвам се да ви представя Рокси. Здравейте! Рокси е от Земята, където магията беше изчезнала преди много време. Но с нейната смелост магията отново е там, а тя е тук на Алфея. Благодарение на вашите съученички Уинкс. Прекрасни са. Чудесни. Вижте ги само. Уинкс! Уинкс! Здравейте всички! Ние се върнахме. Добре дошли. Радваме се да ви видим. Ура! Уинкс са пак при нас. Радвам се, че се върна. Без теб не беше същото. Страхотни дрехи и много си красива. Кико! Хей! Кико също се върна. Ще се снимаш ли с нас, Стела? Разбира се. Ти си любимата ни фея. Всички искаме да сме като теб. Няма проблем. Кажете, Зеле. Зеле. Глупава суматоха. Да, Гризелда. И на мен ми липсваха. До скоро. Довиждане. Чао. Бум. Не мога да повярвам, че съм в Алфея. Много се притеснявам. Няма от какво да се притесняваш. Сигурна съм, че ще се справиш. Благодаря, момичета. Хей! Здравейте, дами! Колко си примерен. Радваш ли се да ме видиш? Естествено. Здравей. Здравей, Техна. Здравей, Тими. Лейла? Къде е Скай? Той не дойде ли? Напоследък има работа като престолонаследник. Ривън каза да не се тревожим. Каза, че ще дойде. Да, идва. Беше след нас. Всъщност, ето го. Задава се. Скай, ти успя? Извинявай, че закъснях, Блум. Радвам се, че си тук. Да. Скай, всичко наред ли е? Ако престолонаследникът на Ераклион изгуби медальона, няма да бъде щастлив с любимата си. Изгубих го. Какво си изгубил? Нищо. Мисля за много неща едновременно. Забрави какво съм казал. Извинявай. Специално оригами за теб, Флора. Хелия. Хелия? Принцесо Кристал. Знаех си, че си ти. Радвам се да те видя. Нека ти представя приятелката си Флора. Флора, това е принцеса Кристал от Лимфея. Всички лимфейци познават принцесата си. Ваше височество. Много съм чувала за теб от Хелия. Радвам се, че те намерих. Какво сте замислили? Ами... С Хелия сме приятели от векове. Искам да ми разкажеш всичко. Всичко за себе си. Как мина лятото ти? Ами... Флора... Госпожице Фарагонда, може ли да говорим с вас? Разбира се. Уинкс, отново сме изправени пред много опасен противник.
Разтревожена съм от това, което ми разказахте за Тританос. Най-лошото е, че нашите сили Беливикс отслабват във водата. Силите ви като фей Беливик са добри, но далеч от сушата, в света на водата, те са по-малко ефективни. Но Тританос е силен и става все по-силен. Как ще го спрем? Има един начин. Трябва да добиете силата Сиреникс. Супер. Тъкмо си мислих, че сме приключили. Сиреникс е древна сила, родена от магията на океаните. С нея ще сте достатъчно силни да победите Тританос, но никой не е ставал фея Сиреникс от много дълго време. Как ще придобием тази сила и ще станем фей Сиреникс? За начало ще откриете древната книга на Сиреникс. Но ще бъде трудно, защото тя е скрита, а не знам къде е. Все пак се сещам за някой, който знае скривалището й. Блум, трябва да попиташ сестра си, Дафни. Дафни? Тя беше последната фея, овладяла Сиреникс. Само тя може да ти каже.